Moi je n'ai rien à dire que ma prime. Un truc ma prime. Pozdrav nosite, Marko tuka. Dobrodošli u novo video, ovo video igrame Minecraft, dečki, Minecraft. Da, ovdje me na single player. Cookie. Да. Он вообще куки. Нема връзка. Пак. Победиме. Шо имаме тук? О, да. Тук беше той път, кога сакам да снимам Майнкрафт, но... Но снимав Майнкрафт, много ми почна да кочи и престанам да снимам. Шо е бъде? Тръгни го от моите... Тръгни го от продачи. Не знам дали се гледам аз. Софийския му мисля некак е по-добро. Добро и да, играме Майнкрафт. Имаме много лоши неща метално. Не сме били в дупка и такви неща, но много е чуден сервер в София работи. Добро. Идем, че те правиме тамо, да ни трябва това место. Дечка, я можем да снимам Майнкрафт, пък е да дичам на косака на телефон, но... Мисля, дека на компютър е по-интересно. Мисля, много повече да закате Майнкрафт на компютър, на телефон. Телефон, ке нямам скрин рекордър и ке морам да снимам с таблет и ке ми се гледа пръстите. Няма би дубаво. Зато ми знам капака е по-добро. И... Да не е бъдете истият сервер? Не е истият. Добро, ще играм на... Кой е опшен? Списвал, добро. Видео сеттингс на 3 чанс, добро. Види кейк остан на 12 чанс на луки месец в играта. Добро, имам дърва. Имам, добро, доволно ми е. Доволно ми се толкова дърва, само се взявам макъм. Вам.
это смогла. Добро, что я имею яблоко. И трам вижу на пламя без затруда. Чекай, сколько минут помина? Извини, да смо да проверим. 5 минут, добро, я имею еще 5 минут время. Медики с банником, можем само 5 минут, я снимаю. Триматься кадр стону, скажем. Добро, ова ми се. Имам 12 кабел стон, шо не е лошо. Кам е крафтинг? О, не, крафтинг е бил, шо ми е на мене, бе? Него заборив некъде имам крафтинг тейбл. О, рискай. Ставам крафтинг тейбл и крафтувам един пикекс първо. Шо много ке ми застрева. Един пикекс. Ето така. Кайн, ето ми го. Добро. Един меч. Што ке ми... Може не един, а два ке направим. Три ке направим. Но как и найдем брызо, но можем себе три реки зелен. И ке не треба малце, мислим, как ке не треба малце каблостом понекаш. Зато еще малце ке скажем такого каблостом. Зато еще малце ке с тем не треба да изведам нечто тук, а да взем меч. Чекай да видим. На место меч. И чест. Вместо еще один меч. Добро. Така мислам е добро. Се е стемно, за да по-добро бидам на дрова. Колко минути да сега изигра? 7. Значи имаме още 3 минути. Нищо няма връзка, е. Добро, дички, останалото видео ке тепаме и гледаме чудовища. И се гледаме в следното видео. Чао!